капе нас, еде блеска хвали нас. Алелуя капе нас, еде блеска слави нас. Алелуя капе нас, еде блеска хвали нас. Алелуя капе нас, еде блеска слави нас. Исусе, Исусе, ще пея за Тебе, само за Тебе. Исусе, Исусе, ще пея за Тебе, само за Тебе. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат Теб сега. Обичам Те, Исус, за Теб копнея. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат Теб сега. Обичам Те, Исус, за Теб копнея. Исусе, Исусе, ще пея за Тебе, само за Тебе. Исусе, Исусе, ще пея за Тебе, само за Тебе. Еломеки църква, едеве сте молира, са стипете беламен, Те благослови неламен. Еломеки църква, едеве сте славина, са стипети гясамен, благослови гясамен. Слава, слава тук е денла, слава, вечна слава. Слава, слава тук е денла, слава. Алелуя. Слава, слава тук е денла, слава. Вечна слава. Слава, слава тук е денла, слава. Очите ми поглеждат Твоята слава и търся Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава и търсят Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава и търсят Твоето лице. Сърцето ми обича Тебе само, Татко Исусе. Любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. В любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. Любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. В любовта Ти има мир, любовта Ти е живот. Тя ми дава да живея в Твоята благодат. Огромна е, Татко, Твоята любов. Велика е, Татко, Твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледна към Теб с вяра и съм спасен. Огромна е, Татко, Твоята любов. Велика е, Татко, Твоята милост.
сърце. Погледнах с вяра към теб и съм спасен. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледнах към те с вяра и съм спасен. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледна към теб с вяра и съм спасен. Очите ми поглеждат твоята слава. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Още преди да се родя, за тебе да пея и да те хваля всякога. Това, което имам дълбоко в сърцето си, с нищо на света не може да се сравни. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз.
най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с... Родителите им Пашо и Данито ви приветствам и всички като добре дошли. Обичани сте, ценени сте от тях, така е от мен, а най-вече от Господа. Амен. Готови ли сме да приветстваме сега малката Рена? Амен. Добре, нека да приветстваме и малката Рена с родителите си.
Ако мисли така дядо Алекси и баба Рена само да мини с браво, няма да стане. Мисля, че ще има и подаръци. Поред това, че днес сме събрали, че има годинка, трябва да има и подаръци. С това браво няма да мини дядото и бабата. Затова нека да видим подаръците на дядо Алекси и на баба Рена. Ако има такива все още. Айде баба Рена първи, баба Рена първи. Айде баба Рена. Да помога ли с нещо баба Рена? А? Нема ми паша лъста стомака, кръла нещо грешно, пали ме. Така, малък и скромен, но е много скъпоценен, защото все пак е твоята Дашка, нали? Да. Браво, браво, аплодисменти за баба Рена! Златен шиндир с името Рена. Браво, браво! Така, и колата, която е купила подаръка пак от баба Рена. Браво! Има нещо допълнително от дядо Алекси. Сега вече дядо Алекси, сега. Има нещо допълнително сега, което не знаем какво е бабо. Чай да ни какво е това? Рокля? Обувки? Една златна корона за Макта Рена! И обеси! Пръстени! Два златни пръстена и корона! Браво! Браво, браво, браво! Дали да пандала па? Може ли да искаме? Това Браво, Рена, браво, Рена! Благодарим за подаръците от дядо Алекси и баба Рена. Да са живи и здрави и винаги все повече щедри за внуците и правнуците. Бог да ги благослови. Има още ли? Да продължаваме! Да продължаваме! Добре, дядо Алекси дава 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 евро даваш дядо Алекси. Това всичко не е от дядо Алекси, това всичкото е от баба Рена и от дядо Алекси. Не само Макта Рена има баба и дядо, но има и Вучо. И това е Апостол. Чичо! Чичо! Апостол! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро дава и Чичо. Дядо Живко и баба Звезда от Ирландия пращат 500 евро! Бог да ги благослови там, където са! Янко дарява 120 евро. Бъртовчена Янко дарява 120 евро! Бъртовчена Демо дава 100 евро! И Чичо и Тихомир дава 100 евро! Бог да ги благослови! Браво! Сега да дойде пастир Алекси да дойде! Баба Рена! Айде, Алеша, ти си! Алеша, увеличи ма! Ти си тук сега, пастир! Айде, баба Рена!
майки да идват на децата да играят! Хайде, шури! Хайде, ти си майка на децата!
Къде? А таламан, хайде. Алелуя! Айде всички заедно да благословим малката Рими. Боже, благодарим, Господи Боже, за това време, че сме заедно в Твоето присъствие, Господи. Ето, че, Господи, дойде денят, който ние да благословим малката Рими, Господи. В името на Исус Христос ние благославяме, Господи. Да расте и да укрепва в Тебе, Господи. Да расте, Господи Боже, в Твоето присъствие. И Твоето присъствие, Господи, води всички дни, Господи Боже. Молим Те, Татко, как да завърши училището си, образованието си, Господи, благосполучно. Да бъде една силна и смела жена, Господи Боже. Да воюва за Тебе, Господи. Да почита родителите си, Господи, да ги обича, да ги цени, да расте с тях, Господи Боже. В името на Исус Христос. Благодарим Ти, Господи, че Ти си е видял днес за Твоята слава, Господи. Издигни, Господи, живота й. Издигни живота й, Господи, над всичко, Боже мой. Да, Господи, там, където стъпва, земи да превзема за Тебе, Исус. Територии, Господи, да превзема за Тебе, Татко. Молим Те в името на Исус Христос. И там, където извикваш, Тате, хора да се изцеляват, хора да се освобождават, хора да се спасяват, Господи. Чрез Словото, което, Господи, ще говори. Сърцата хората, Господи, да предадат на Господа. Молим Те, Боже мой, в името на Исус Христос. Благославяме, Господи, живота и тук на земята. Да бъде, Господи, и като светлина, и като сол, Господи Боже. В името на Исус Христос, Господи, благославяме целият Ти дом, както ние, така и брати, Господи Боже, и целият Ти дом, и бабите, и дядовците, Господи, благославяме. В мощното име на Исус Христос. И казваме амин. Благославяме храната в името на Исус. Нека да бъде угодна за телата ни в мощното име на Исус. Амин.
Мариана. Ташкент Витко от Испания също изпрачка 100 евро, само че не можах да ги стегна. Ташкент Витко 100 евро изпрачка. Да, Камеле! Ще ме взема? Перфекто! Той чувам. Само и нас за моето семейство и нас пипа с Айде. не свършим 2 проблеми, дай. Няма проблеми. Боби! Дата се саки на лойко. Айде, Рина, айде. Айде да минава, като вечи червал. О, класно. Малкия къде? Малкият не иска да идва си. Айки дял, айки дял. Айки дял, айки дял. Супер. Браво. Айде, айде, Мария, супер е, Мария. Бате, чакайте така да ви направя едно малко клипче, за да може да го слагам на рекламата.
Mashiach,